Преди да започнем тренировка, един трик за най-евтиния и най-добрия pre-workout, който може да си набавите. Силно го препоръчвам на всички млади момчета, даже и на момичетата, да използват този предтренировъчен продукт, който не само, че не натоварва вашата нервна система, дори помага за успокояването на нервната система, вашата и тази на хората около вас. Този предтренировъчен продукт може да се ползва целогодишно, без никакви проблеми. Както казах, излиза изключително евтино. Средна цена е между 3 до 8 лева месечно. Смятам, че е уникално като цена. И така, дами и господа, време да разкрия тайната за най-евтиния pre-workout продукт. Разбира се, вие може да си изберете друг аромат, всеки спрямо предпочитанията. И така, представям ви дезодорант за подмишници. Задължително използвайте този продукт преди тренировка. Леко ми се замъглява пред очите, тъй като го използвам и веднага включвам спортния режим.